Сега темата с Северна Македония и с това дали тя ще приеме френското предложение. Продължаваме в студиото заедно с журналиста Виктор Канзуров, на който казвам добро утро. Добро утро. Господин Канзуров, според вас ще склони ли Северна Македония, ще приеме ли френското предложение или по-скоро ще го откаже? Много е трудно да се каже. Според мен, за да се приеме това така наречено френско предложение, има достатъчно депутати в Събранието на Република Северна Македония. Имам предвид, че най-вероятно за биха гласували и депутати от опозиционните етнически албански партии, разбира се, заедно с всички, които са част от управляващата коалиция, но според мен до последен момент властта, особено най-силната партия там, така наречения Социал-демократически съюз, това са бившите югокомунисти, до последен момент ще гледа дали за техния рейтинг е удобно да го приемат. Но като че ли виждаме, че има някакъв договор на тази власт в Скопие с западните партньори, това да се приеме все пак. Но много, много, много е трудно да се каже. Стана ли ясно обаче дали има някаква промяна по отношение на френското предложение? Достигнаха такива твърдения и от страна на Северна Македония, че има всъщност някакви промени от България, пък външният ни министър в оставка Теодора Генчовска заяви, че няма такива и няма ново френско предложение. От това, което съм чел, а и това, което наблюдавам в публичното пространство, тук в България, даже и в Република Северна Македония, някакви нещо козметично е променено. Това е като когато пишем изречение, нали, имаме дилема коя част да бъде в началото на изречението, как това изречение да има окончание. Тоест без съществени промени. Без съществени, но аз и преди съм казвал, за мен самото предложение, което всички го наричаме френско, няма достатъчно гаранции в крайна сметка, защото западните държави, аз не виждам, че нещо се съобразяват не само с българския интерес, и с интереса дори и на Република Северна Македония, просто искат тези преговори Албания и Република Северна Македония да ги започнат, а ние си имаме работа с рецидивист. Имам предвид Република Северна Македония, независимо кой е на власт, рецидивист в смисъл, че нищо подписано с България не спазва. Някак без достатъчно внимание, не получи достатъчно внимание някъде преди половин година изявлението на бившия български министър-председател Иван Костов, който каза, че и декларацията, подписана от него като премиер, и Любчо Георгиевски в качеството на министър-председател на Република Македония от 22 февруари 1999 година, вече на следващия ден властта в Скопие не я спазваше. И не знам вече какво трябва да се направи да разберем, че ние имаме работа с държава, която въобще не иска това югославско, югокомунистическо наследство да се откаже от него, особено по въпроса за историческите тълкувания. И сега ще ви припомня за мен нещо, което е така, може да кажем, най-лоша новина, но може да я тълкуваме и като положителна, защото дава ясна картина за това с кого си имаме работа. Това е изявлението, мисля, от вчера на министър-председателя на РСМ Димитър Ковачевски, който каза след среща с някакъв чуждестранен дипломат, представител в Скопие, че така нареченото френско предложение, представете си, гарантира техната декларация в парламента в Скопие, която включва техните червени линии по отношение на спора с България. А там се казва, между другото, че от векове е съществувала македонска народност, различна от българската и от всички други народности, идентичности на Балканите. Това, с други думи, означава, че те вътре в Европейския съюз
искат да влизат с теорията, че българите от Пиринска Македония, българите в Република Северна Македония, българските граждани, които са с семеен происход от Егейска и от Вардарска Македония, са някакви асимилирани изроди. С това ли Република Северна Македония няма да направи компромис по отношение на България? Протестиращите на улиците в Скопие, които се събират всяка вечер, точно протестират за това да не бъде променено. Да не бъде променено и да не се уважава българското етническо самосъзнание на възрожденците и революционерите от географска Македония. И аз не виждам как ние и как и Европейския съюз ще се пребори с това разбиране. В този дух беше, мисля, отново от вчера изявлението на Али Ахмети, който е председател на Демократичния съюз за интеграция, най-силната етнически албанска партия, която от както е създадена 2002 до сега постоянно е във властта, освен две години от 2006 до 2008. Той каза, че проблемите между България и Република Северна Македония са продукт от Сан-Стефанския мирен договор. Значи, той каза, че България е един вид асимилатор на географската територия на Македония. И вижте, не случайно той каза, че с този мирен договор от Сан-Стефано на България и България искала да има територия дори до Корча, град в днешна Албания, където в миналото е имало българска общност. Значи той и самите албанци в Република Северна Македония и в региона ги настроива срещу България. Така че ние нямаме партньор там. Предстои да видим какво ще се случи, дали френското предложение ще бъде прието от страна на Република Северна Македония, дали по някакъв начин Албания ще предприеме свои собствени действия от тук нататък, ако Северна Македония откаже това френско предложение, но това ще следим с интерес да видим какво ще се случи. Благодаря ви много за този разговор. Журналиста Виктор Канзуров в студиото на България сутрин.